Уважаеми зрители, вие сте с Преди обед. До мен е Десислава Стоянова, аз съм Сашо Кадиев. Сега ще ви заведем в едно селско читалище, в което освен просветната дейност, песните и танците, се приготвя и храна. И то съвсем професионално. Какви са зимните специалитети в района на Димитровград и как се търсят, намират и готвят трюфели? Вижте сега в поредицата Кухня в куфар. Ако ви се струва необичайно зад нас да има библиотека от книги, а пред нас да има суфра, причината е тази, че ние се намираме в едно читалище в село Райново, където се занимават изключително много с кулинария и почти професионално. Митко Желязков е тук, секретаря на читалището, който ще ни каже какво правите тук и готвите и четете. Една от основните дейности, които развива читалището, наред с предоставяне на книги и информация и други, е да правим поредица от кулинарни събития. Като първоначално започнахме с регионален готварски събор и след това вече добавихме и други габарски срещи, рибарска среща правим, усмянка в Райново правим, през пролетните месеци събираме билки. Райновски чай. Да. Какво има и... този райновски чай? Райновският чай вече почти 10 години го произвеждаме. Това е смес от 10, около 10, 8, 9, 10 до 12 видове билки. Предимно ароматни растения, лайка, липа, мащерка, маточина, мента, жълт кантарион. Тази година сложихме и драка. Също така в някои от годините слагаме тук, също и тази година имаше цвят от роза, гюл. Гюл, така наречения гюл, нали, маслодайна роза. И бял бъз. Имате и сок от бъз, да, задължително. Другото, което правим, е сок от бял бъз. Приготвили сте тук един съд, с който вероятно ще готвим нещо. Има и гъби. Разказвайте за цялата ви дейност тук и част от продукти. Да. Ами няма точно в този съд да готвим, защото, както казват старите баби, той е вече калайсъс. Или всъщност не е калайдисън, нали, достатъчно добре. Просто ми го сложили тук, за да видите, това е едно от основните съдове, в които на времето нашите баби са готвили за челядта. В него стават прекрасно пържени горски печенки. Излязохме от сезона масло на гъбите, да, обаче все още сте понамерили. Но да, забързо тази сутрин успяхме да намерим, просто колкото да, нали, да коментираме темата. Да, да покажем, това е печурка, характерна гъба тук за нашия регион и пържена с масло. Нашата препоръка, това е най-добрия вариант тази гъба да бъде конфигурирана. Да бъде направена. Да. Къде водите вашите гости на Райно? По принцип нашите гости на Райно, понеже сградата, в която се помещава читалището, е реновирано бивше место на село Райново и през 2009-2010 година направиха един основен ремонт на сградата и направиха информационен център към една защитена местност, казва се Злато поле. Тя попада, това всъщност е една мъртвица на река Марица и в него има изключително голямо биоразнообразие. И всъщност сградата е реновирана и направена като информационен център към тази защитена местност, която попада в териториалния обхват на две общини и на 4 населени места. И сигурно вие изпитвате вашите гости с, виждам тук, различни птици. Да, изпитваме ги. Най-напред им разказваме. Се хранят. Първо ги обучаваме. Първо им разказваме, да, след това им правим тук малък тест. Познай, значи, кой с какво се храни. Да пробваме. Разбира се, това табло на него се е унагледено точно кой от видовите грабливи птици. С какво се храни? С какво се храни? Може усояк, да пробвате. Усояк, пробвам, натискам усояк, да, и търсим уса. Уса или пчела? Да, пчела. Оп, зелено. Значи свет на зелено, отговор е... Познахме. Минава правилен втори тур. Ако е усояк, съответно с кос, виждаме, че свети червено. Червено. Или грешен отговор. Така, орел змияр. Орел змияр. Много лесно, то за заглавието си подсказва, търсим ето змия. Ето е змията, да. Оп. Отново, правилен отговор. Голям ястреб. Голям ястреб, ами да пробваме той какво се храни. Голям ястреб. Трябва да се храни с нещо. Почти с... Зайченце става ли? Да. Я да видим. Става. Е, отличичка. Голям ястреб с катеричка. А, не става. Там вече не става. Видяхме с какво се хранят птиците. Сега кажете с какво се хранят и вашите гости, и хората тук от региона. Имате ли тук в Райново някакво специално
за региона ястие. Разбира се, че имаме такива характерни за региона ястия и едно от тях днес ще приготвим, всъщност той е сложено вече се приготвя за вас, а то е пълнена кокошка с боб. Пълнена кокошка с боб? Да, пълнена кокошка с боб, като в нея, нали, има морков в боба. Има морков, има лук, има пащарнак. Има ли нещо стани в райновската баница, по-различно от тази, която да, познаваме? Направихме една по-различна баница, която правим тук в нашото село и това е баница с расол. С зелев сок. Да, с зелев сок е тази баница. С домашни яйца. Като за препоръчително е да бъде с извара. Кажете за кулинарните празници, които правите тук, когато идват студенти от Пловдив. Най-големия кулинарен празник, който организира Народно читалище Мърца 2008, е регионалния готварски събор, който от последните няколко години правим съвместно с Университета по хранителни технологии град Пловдив. Другото нещо, което правим е всъщност и второ поред в годината е Габарската среща. Това село е малко повече от 50 човека, а има толкова много дейности, защото тук е събирателен център за хора от региона и, както казахте, вратите са отворени. Друго ми е много интересно и бързам да попитам във връзка с Габарската среща. Трюфели сте търсили, намирате ли? Да, тази година дори акцента на Габарската среща беше лов на трюфели и всички участници, които бяха в срещата, ходиха за трюфели, дойдоха едни от добрите познавачи по темата, включително Иван Калоянов, който е председател на Асоциацията на ловците на трюфели в България, с кучета. Се търсят, почти всяко куче може да бъде научено да намира гъби и съответно вече в някои региони на страната, като Лудогорието, са много повече гъбите. Нали? Тук е една малка изненада. Всъщност няма... сега е сезона на белия трюфел, но за съжаление тая година беше много суха есента, нямаше дъждове и той много малко гъба излезна. Но ние сме приготвили едно масло, може да пробвате, върху българско саламурено сирене. Да, може да, да помиришете, да видите. Абсолютно това много е силен масло, аромат. Да, това как е раздобивате масло. Как добивате така, няма никакви частици? Ще ви обясня частици и това нещо как става. Няма вътре, въобще гъба няма, не е имало. И не е имало тук гъба. И това масло сега ще вкусим, това българско саламурено сирене. А какво го правите трюфела, като го намерите? Еми консумираме с гостите, всички гости. Значи ние като има габарска среща, всички гъби, които се наберат, ги приготвяме, тук правим една гъбена чорба и всички гости сядаме на една опитвате маса и да, да правим една дегустация. А с трюфела какво правим? С трюфела най-различни неща стават, но моя съвет е омлет. Видяхте нашия параклис, който е именуван на Свети Николай Мирликийски чудотворец. За щастие райновци от миналата година се радват на храм, в който може да общуват с Бог. И във връзка с храмовия празник ние правим един рибен курбан. По принцип, традиционно тук рибената чорба, която се прави в селото, се прави от глави на сом. Има ли риба тук? Рибари идват ли? Да, има рибари. Много по Марица. За съжаление, последните години бракониерите също много се намножиха. Но хубавото, което е, и всъщност са изключително благодарни рибарите, че когато минат през параклиса, той Свети Николай е покровител и на рибарите, на мореплавателите, като минат през параклиса, запалят по една свещичка и след това винаги имат резултат на риболова. Я да видим сега нашата кокошка какво е станала. Я да видим сега нашата кокошка е готова. Еха, какво сме направили? Кокошка ли е, петел ли? Кокошка е, но домашна. Показахме ви райновска кокошка, пълна с боб, а нашите пътешествия по красиви места и вкусна храна продължават.
Ето как кухня в куфар вдъхнови Александър Кадиев да се прибере вкъщи и да започне да готви. Какво ще готвиш? Днес ще направя печено пилена фурна с картофи, подправки, чесън, леко масълце така отгоре и червен пипер. Пук-ханенски. Е, сега ще го направя. Е, сега ще го направя. Канче, знаеш ли, между другото, наясно ли си ти, в крайна сметка, възможно ли да се телепортираме или не? Възможно е. Аз как се телепортирам всяка сутрин тук за около 12 минути? Добре, а утре в преди обед ще получим много ясен и конкретен отговор на този въпрос. Как е възможно и случва ли се въобще за всички, които не са Александър Кадиев и принципно си го могат? Да, това ще е интересно. Утре нова технология. Също така актрисата от Ова минут и без дрехи, Таня Кожухарова, утре при нас за предизвикателството да си майка след 40 и за срещата и с актьора Ерик Робъртс. Това, разбира се, съвсем не всичко, което може да очаквате от нас утре, но преди всичко трябва да се съберем точно в 9:30. Сега ви оставаме с обедната емисия новини. Бъдете с нас за винаги. Моля ви, моля ви. Благодаря.